Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед Инфо в нашето обновено студио Поглед. Имам удоволствието да разговарям с професор Румен Гечев в втората част от нашия разговор. Професор Гечев, разгледахме подробно икономическото положение на Европа и на България в първата част, но да си отговорим сега и на въпроса: спасение ли е милитаризацията? Някои казват, всъщност тази милитаризация се прави не толкова заради бъдеща конфронтация с Русия, а защото това ще е начин да се изтегли европейската икономика от кризата, в която се намира. Чудесен въпрос. Нека да кажа, че това е тема, по която дълго съм работил, тъй като имам 2 докторски дисертации. Първата ми дисертация е на тема военно производство и икономически растеж в НАТО. Това е точно в целта. Така че се чувствам добре подготвен по тази тема и теоретично и приложно, но тъй като няма време да влизаме в детайли, а и не е необходимо, нека да ви кажа това, което световната икономическа наука и практика категорично е установила. Въпросна доза е. Значи, първият извод е, че когато растат военните разходи, те в краткосрочен период стимулират икономиката. Тъй като държавата, когато налива бюджетни средства в икономиката, независимо в какво влияе положително на икономиката. Положително. Но вече зависи в какво налива държавата, за да определим колко положително влияе. Тъй като има значение дали държавата влага пари в публично-частно партньорство да стои атомни централи, вятърни централи, хидроцентрали, или ще произвеждат танкове или подводници. Каква е разликата? Голяма. Добре, ако държавата ще произвежда танкове, тя ще създаде заетост, ще плащат данъци, тия предприятия ще произведат танкове. Държавата би имала икономически ефект, положителен за икономиката, в крайния цикъл на реализацията на продукцията, ако тя тези танкове ги продаде. Ако ги продаде, тя ще има валутни постъпления, което е добре за икономиката, добре и за социални програми на правителството. Ако обаче този танк не бъде изнесен, този танк или танкове не бъдат изнесени, те остават примерно в България. И какво става? Какво носят те на българската икономика? Те със всяка секунда носят загуби, тъй като това от някакъв мним актив се превръща в пасив. Той не само този танк, използвам танк като олицетворение на оръжието и бойната техника, той не само, че не носи нищо на икономиката, икономиката губи, защото ще трябва смазочни материали, ще трябва гориво за този танк, ще трябва екипаж да се поддържа за този танк. Той не произвежда нищо, освен загуби. И затова, след първоначалния импулс върху икономиката, въпросът е по-нататъка какво става с тази военна продукция. Водещите страни в света, те какво правят? Те произвеждат военна продукция за своята армия и гледат да имат голям износ, така че приходите от износа да им покриват разходите в армията. Да ви дам пример с прословутите F-16. Те са в пъти по-скъпи, отколкото Пентагона купува същия клас самолети за собствената си армия. Същия клас, защото, да припомним, Пентагона не купува F-16 Block 70. F-16 Block 70 според Пентагона са за бананови държави, които им плащат и те прибират парите, за да си увеличават производството на F-35, каквито те купуват. И сега в дългосрочен, средносрочен и дългосрочен период загубите от военното производство са очевидни. Но разбира се, тук има и стратегически въпрос, защото една страна, тя макар и да губи, тя не може да се позволи да няма армия. Има малко страни по света, които нямат армии. Швейцария, Коста Рика, но повечето страни по света си имат и армия, защото който няма армия, извинявайте, той рискува държавността си. И затова народите по света плащат цената, икономическата, да имат армия, съзнавайки, че в средносрочен и дългосрочен план те понасят определени загуби. Тоест твърдението, че ние ако качим разходите от 2% на 5%, това ще стимулира икономиката, то не е вярно. Тъй като ако погледнете периодите на увеличение на военните разходи, да вземем на Съединените американски щати в навечерието и по време на Виетнамската война.
те имат страхотно увеличение на производството на самолети, бомбардировачи, изтребители, артилерия, ракетна техника, бронетранспортьори. Значително увеличение, което доведе до какво? До огромни бюджетни дефицити, до нарастване на държавния дълг на Съединените американски щати, до загуба на стотици тонове злато, така че в края на Виетнамската война президента Никсън обяви какво? Разпад на златно-доларовия стандарт. Ето давам ви един великолепен пример. Това ако беше толкова хубаво, една най-развита пазарна икономика, ако беше вярно, че военните разходи влияят положително на икономиката, защо се срина американската икономика и защо долара трябваше да каже довиждане на златния стандарт и да почне да плува свободно срещу другите валути, за да се стигне до този момент, който долара отново има сериозни проблеми. Няма никъде по света страна, която да е прокопсала с военно производство. Само. Така че твърдението, че военното производство е някаква панацея за развитие на икономиките и на Европа, е заблуждение. Никъде не е било такова и няма как да бъде, тъй като военната продукция е веднъж произведена. Да, тя осигурява на армията необходимата техника. Това е правилно. Но икономически тя носи загуби всяка секунда. А в такъв случай, при тези увеличени разходи за въоръжаване, няма ли риск в Европа да има гръцки сценарии и за редица държави, които ще трябва да се въоръжават? Той не е риск. Аз мога да ви се подпиша тук. Ако военните разходи на Европейския съюз се качат от 2% на 5%, ще има граждански войни в Европа преди да са достигнали 5%. Тъй като това са колосални средства, които трябва да бъдат отклонени от социално-икономически програми към военни програми. Даже сега се сещам да ви дам още един пример. Тук за нашите самолети, първите 8, ние дадохме 2 милиарда и 2-300 милиона и те още не са дошли. Ама щастие в нещастието, уважаеми зрители, те добре, че не са дошли всички на време. Тъй като гледам, че по данни в Съединените щати, един час полет на F-16 струва $20 000. Направете една сметка, ние имаме 35 летци, трябва да имаме за 16 самолета общо с втория договор. Тия летци, стандарта на НАТО е 150 часа полети да има всеки летец, за да го допускат да лети на F-16, да си поддържа формата. Хайде да кажем, че не са по 150, по 100 часа годишно тия 35 летци, а разпределете ги на тия 16 самолета и ще видите, че става дума за колосални цифри в десетки и над 120-30 милиона долара поддръжки всяка година. Давам го отново като пример за това, че купуваш самолетите и това е само началото на твоите разходи. След това почват резервни части, $20 000 на час, без резервни части. Само амортизация и необходимите материали, горивни, смазочни, работни заплати на летците и на техниците и така нататък. Да погледнем сега отвъд океана. Доналд Тръмп продължава да упорства, постоянно заплашва различни държави с мита. Каква оценка може да бъде дадена на икономическата политика на Тръмп от момента, в който той встъпи в длъжност във втория си президентски мандат? Първо с митата, това е едно съобразно размахване на къмшика на Съединените американски щати спрямо техните партньори, тъй като те имат търговски дефицит, имаха от близо 1 трилион щатски долара. Което е правилно, че президентът Тръмп, той няма как да не вземе отношение по този въпрос, тъй като тия дефицити подкопават американския долар, с всички проистичащи от това последици. Така че той нещо трябва да направи. Но начина, по който го прави, е доста неуравновесен, поне така не само изглежда на пръв поглед, но вижте, че той мита спрямо Европейския съюз последните 3 месеца, спрямо Китай, Индия, други. Те ту са 30%, ту 50%, ту ще ви накажа с 500% Китай. Ту сега последното решение за Китай бяха 30% митата, той обяви от 1 ноември ще бъдат 130%, т.е. още 100% върху 30%, защото той иска да принуди Китай да вдигне забраната китайска за износ на редки метали за Съединените американски щати. Китай отговори на този натиск на Тръмп. Спряха износа на редки метали, без които не могат да се произвеждат продукти на електрониката, на военната продукция, ракетостроенето, в това число
космоса, за военни цели, за граждански цели. Там има определени елементи на Менделеевата таблица. Китай контролира почти 70% от тях и това е стратегическа сток. И сега Тръмп казва, ако не вдигнете забраната за тия елементи, ще ви кача митото на 500%. Същия натиск той осъществява срещу Китай да купи соево масло от Съединените американски щати, тъй като китайците отговориха на натиска на Съединените щати, прехвърлиха и подписаха договори с Канада. Това не се хареса на Тръмп и той предприе нови увеличения на митата. Тоест, той инициира една митническа война, която той няма как да спечели. И ще ви кажа защо. В случая с Китай, например. Но той се отнася и за другите страни. За да кажем в каква степен Китай зависи от Съединените американски щати, трябва да видим какъв е делът на американския пазар в износа на Китай. Той е 14-15%. И за Китай те от последните 10 години, като гледам статистиката в структурата на износа на Китай, китайците са умен народ. Те повече от десетилетия си преструктурират пазарите, правят всичко възможно да се увеличат вътрешния пазар, да намалят зависимостта от износа въобще, първо. И второ, търсенето на нови икономически полета за износ. И за тях, както виждате в момента, Тръмп няма да може да осъществи този натиск до край за митата, тъй като Китай вече разчита на кое? На БРИКС, който расте непрекъснато. Ето тази година, 25-та, приеха Индонезия. Индонезия е най-голямата икономика в Югоизточна Азия. Това е население 270-80 милиона души. С брутен вътрешен продукт към 1,4 трилиона щатски долара. Това е една огромна икономика. Тя влезе в БРИКС. Лъскат обувките и чакат Виетнам, Тайланд от този район. Индия вече е член. Бразилия в Латинска Америка. Там чака Венецуела, чака Куба. Тоест, Китай си прави добре сметката и Съединените американски щати, даже да затворят границите за износ на Китай, да, някакви проблеми ще създадат на Китай, но няма да могат да ги поставят на колене, тъй като това вече е икономика, която е излезнала извън орбита на Съединените американски щати и техните възможности. Тръмп също оказа натиск и урсулите в Брюксел бързо се съгласиха, като размаха към шика президента Тръмп. Те така полегнаха веднага и приеха едни 15% за Европа мито общо. Пак с изключение за някои продукти, като алуминий, желязо и други такива продукти от Европа, фармация с по-високи мита. Обаче някой ще каже, добре, щастие в нещастието. Значи китайците 130%, за Европа, браво на господин Тръмп, 15%. Браво, това увеличение 15 пъти на митата от Европа за Съединените американски щати, защото митото беше процент и половина за индустриални стоки. Само за селскостопански стоки беше 10-12%. Така че това е на 10 пъти увеличение на митата за европейския износ. И господин Тръмп казва, скъпи приятели от Европейския съюз, вие не изкорвате така икономически Съединените щати, вие си правите по 230-50 милиарда долара търговски излишък, повече изнасяте при нас, отколкото внасяте от нас, и към шика играе, искам този търговски излишък да го ликвидирам. Никакви пазарни конкуренции не признава той, никакви световни търговски организации. Между прочим, Световната търговска организация почти се обезмисли, тъй като Тръмп като дойде на власт, той така е решил да защитава неговите интереси на Съединените американски щати. Отваряме една скоба. Той затова е избран. Той казва, аз съм избран да направя Америка отново номер 1, така че избран съм от американците, защитавам американски интерес и мачкам доколкото мога. Това е неговото послание, всички останали. Въпросът е останалите дали ще му разрешат да размахва към шика дълго и с толкова така силно озвучаване. Ето с Китай няма как да стане. С Русия няма как да стане, също тъй като Русия и Китай играят заедно. Опита с Индия, даже обяви, че Индия е решила да спре вноса на петрол, да се наложи да се обади премиера на Индия да каже, че това е някаква шега сигурно и че няма никакво спиране на вноса от Русия, тъй като Индия не може да се лиши от това икономическо предимство. Между прочим, драги зрители, в Индия петрол няма в индустриални количества. Те в момента Индия са един от най-големите износители от тази част на Азия на световния пазар. И откъде петрол? От Русия.
петрола, който го реализираха в Европа, те го прехвърлиха към Китай и към Индия. И сега рафинериите в Индия работят на пълна пара на 24/7, изнасят руски петрол, който се купува от американски фирми, от европейски, като индийски петрол. Макар че такъв петрол няма, както знаете. В заключение, води се такава митническа война. Предполагам, че нещата тук до края на годината ще се балансират по някакъв начин. Първоначалният ентусиазъм на господин Тръмп най-вероятно с митата ще поугасне и да се надяваме, че от другата година ще има така постигане на някакъв баланс в митата, защото няма да могат Съединените американски щати да извлекат едностранни предимства за сметка на останалите и това няма да им реши проблема, защото гледам им показателите, истината е, че те се увеличиха приходите от мита от 83 на към 250 милиарда долара. И Тръмп ги обявява от овалния офис. Ето вижте, 3 пъти се качиха приходите. Много добре. Само, че му се качиха разходите по лихвите на американския дълг, който е колосален. Те вече гонат 140% от брутния вътрешен продукт, са много близо в Съединените американски щати. И те дават над 1 трилион долара годишно за лихви. Бяха принудени сега, много интересно, Съединените американски щати си затвориха федералните агенции, тъй като нямат пари да си плащат на служителите. Да, зрителите да внимават. В момента не работи правителството на щатите. Десетки агенции и правителствени институции има само охрана, затворени са, никакъв платен отпуск. Неплатен отпуск, тъй като пък демократите блокираха републиканците и не разрешават да се извършват промени в перата на бюджета, за да може президента да ползва нови финансови ресурси, което ще рече и нови дългове, да може да си довърши финансовата година и да започне на чисто сега от октомври месец. Защото при тях има разминаване. Финансовата им година се различава от календарната. Тя е до края на септември. Не е като повечето страни по света от 1 януари до 31 декември, но това са подробности. С една дума, на него разходите му за лихви растат много по-бързо, отколкото му растат приходите от увеличените мита. Освен това, той за сега увеличи митата 3 пъти, само че другите страни също подготвят наказателни акции срещу американски износ, което ще доведе и до по-ниски приходи в щатите от износ на американски стоки и услуги. С една дума, светът вече не е еднополюсен, нито Китай може да разиграва света едностранно, нито Съединените американски щати. Така че очевидно ще трябва да седнат отново на масите на преговорите от 2026 година, особено когато, дай Боже, скоро да се реши въпроса с конфликта в Украйна и нещата ще си дойдат на място. Да погледнем сега към Русия. На Запад сякаш продължават да се надяват, че руската икономика може да рухне. Има ли основания в такива надежди на западните държави? Много са се объркали с тия надежди, тъй като те не знам дали гледат статистиката на Евростат, на Международния валутен фонд и на Световната банка. Първо, последните години Русия увеличи запасите си на злато и сега Съединените американски щати все още имат най-големи запаси, 8400-500 тона. Русия, Испания, Италия, Франция имат по около почти еднакво 2500 тона злато. Последните 7-8 месеца рублата повиши курса си към еврото и долара с около 10%, т.е. има процес на стабилизация. Миналата година икономическия растеж на руската икономика, която отдавна трябваше да е задушена, беше, уважаеми зрители, 4,6, близо 5%. Тази година обаче икономическия растеж ще бъде малко под 1% по оценка и на Световната банка, и на самите руски аналитични центрове, поради следната причина. Тъй като инфлацията беше проблем на Русия, значи Русия в момента безработицата е 2,1% в Русия, при 6% на еврозоната. Бюджетният дефицит на Русия е 1,7% от брутния вътрешен продукт, при 6% във Франция, 6% в България. По изключение някои страни на еврозоната имат под 3% бюджетен дефицит, така че и с бюджетния дефицит са по-добре.
Държавният дълг на Русия спрямо брутния вътрешен продукт е 15%. Няма такава страна в Европейския съюз с по-нисък дял. Техният проблем обаче беше инфлацията. И инфлацията беше 15-20% и поради това Централната банка на Русия предприе правилни мерки, за да потуши динамиката на инфлацията, въпреки че другите показатели са окей. Те повишиха основния лихвен процент от Централната банка на Русия. Той беше до миналата година 21-2%, сега го свалиха на 17% наскоро, защото има ефект от свалянето на инфлацията, тя слезе на 8% годишно, което е все още сравнително висока инфлация, но тя не е 20% и показва, че управлението на паричната система на Русия дава резултати и те свалиха инфлацията до 8%, следващата година ще свалят още. Говориме за държава, която се намира в сериозни военни действия в Украйна. Та като погледнете тия макроекономически показатели, даже без да знам за коя страна става дума, като погледна показателите, като система, какви проблеми за руската икономика? Тя в момента е много по-добре от 90 на 100 от страните на еврозоната. Следователно, тия страни от еврозоната, които са затърнали в дългови дефицити и се чудат какво да правят да си решат проблемите и хората са на улицата във Франция, треперят в Германия как губят властта и те ще притискат руската икономика, нямат абсолютно никакъв шанс. Това е отговора. Още една тема, която много се коментира напоследък, това е увеличаващата се цена на злато. Редица анализатори отбелязват, че подобни тенденции има преди големи военни конфликти. Дават примери в историята. Какво можем да очакваме след като цената на златото се покачва така? Да. Златото е първо стока като всички останали. Когато расте търсенето, расте и цената и обратното. Но това е една също специфична стока. Това не е ориз или жито или чифтобувки. Това е една стока, която изпълнява и други функции. И тези функции са свързани с контрол. Тя е котва на световното парично обращение. Освен, че се използва в космическата индустрия, в производството на бижута, на електроника и други, най-важната й функция е именно тази, че от столетия златото се използва като такава парична котва, като сигурна гаранция за стойността на парите, които притежавате. Дали те имат златно покритие тия пари, дали нямат златно покритие. И сега, последните години, причините за търсенето на злато е освен на геополитическата дестабилизация, другата причина е, че те са свързани икономически, е примерно формирането на нов център икономически БРИКС. Публична тайна е, това е известно много отдавна, че една от целите на страните от БРИКС е да постигнат независимост от американския долар, тъй като той и към момента около 62-3% от световната търговия се осъществява в долари. Също така около 45 или почти половината от резервите на чужди валути в централните банки извън Съединените американски щати също са в долари. Само че този дял беше много по-голям. За да се постигне независимост от икономиката на Съединените американски щати и Европейския съюз и другите страни, те какво правят? Развиват и утвърждават собствени валутни единици, които се опитват да наложат в световната търговия, да наложат във валутните резерви, така че да бъдат по-малко зависими от долара. Съединените американски щати, за тях това е пагубно да се свива долара, тъй като жизненият стандарт на Съединените американски щати се дължи на тяхната индустрия, на техния талант, бизнес, на това, че те привлякоха водещи учени от целия свят, че създадоха материални условия, че мотивираха. Това не може да се отрече на Съединените американски щати. Само че всички техни проблеми, свързани с инфлация, проблеми с дълга и други, те прехвърлят на цялата планета, на всички останали икономики. Защото как така при такъв огромен държавен дълг, при такива бюджетни дефицити по 5-6% те поддържат от повече от 10 години, как така инфлацията им е ниска, заетостта им е висока на Съединените американски щати? Ами така, бремето се прехвърля на България, на Китай, на Русия, на Франция.
И сега тези страни си казват един момент. Дайте да видим ние как можем да свиеме този процес, така че нашите валути да изпълняват същите функции, ако е възможно, и това бреме на американците, ако обичат, да не го прехвърлят на нас. Европейския съюз създаде собствена валута еврото. Еврото беше втората валута последните 10 години в света. Лошата новина е, че в момента златото е вече втория резервен актив, тъй като еврото отиде на трето место, изместено от златото. Защо? Както казах, първата цел е вместо долара да влезе златото и да измести долара, и то го измества. Това първо. Затова и страни като Китай, Русия, Япония, Германия. Германия, между впрочем, има значителни запаси от злато. Те имат, преди малко споменах, че Франция, Испания, Италия, Русия имат към 2500 тона. Немците имат 3500 тона. Но няма как да не кажа, че тук има една особеност за немците, което ги прави зависимост от Съединените американски щати, е, че това злато казват, не съм ги виждал, но съм чел така в сериозни анализи, споразумението в края на Втората световна война е първо при избора на канцлер те да се съобразяват с мнението на Съединените американски щати, и второ се твърди, и то е много логично, че златните резерви на Германия се управляват пряко или косвено от Съединените американски щати. Но другите световни центрове, както казах, увеличиха запасите си, купуват злато, и тъй като всички останали купуват злато последните години, цената на златото нарасна. Колко нарасна? Тук за около 2 години и половина, 3, тя вече цената е към близо $4000 на трой унция. Беше около 2000, 2100, 200 долара, така че само тук за 2 години увеличението е към 40%. Това е доста стръмно увеличение на цената на златото. Другата причина е, разбира се, военното напрежение. Абсолютно сте прав. Няма как да имате вие конфликт тук в Европа, тази причина. И винаги, когато има такива сериозни катаклизми, противостояния, даже и регионални войни, винаги исторически търсенето на злато е растяло. Между впрочем, сега се сещам за една трета много важна причина. Нямаше да се чувствам добре, че съм я пропуснал. Тази причина, третата, трябва да бъде обяснена последния начин. Последните 2-3 години, основно по инициатива на Урсулите в Брюксел, започна една кампания, която противоречи на здравия разум. Това е да конфискуват валутните резерви на Русия в Брюксел. Те са общо към 300 милиарда, но в Брюксел са 170 милиарда евро. Какъв е проблема? Проблема е, че в международното право категорично се забранява конфискуването на такива резерви. Последиците са тежки. Международният съд при всички случаи, като започне дело Русия, ако те посегнат на тия резерви, тъй като до сега те заплашват, събират се, пият кафе, чудат се как да заобиколят международното право, но Международният съд ще накаже тези, които са взели решение. Между впрочем, тъй като са умни хора, белгийците, а активите са на територията на Белгия, премиера на Белгия в последния момент, онзи ден, при преговорите с Урсулите, е казал: господа, утре Русия ще заведе дело срещу кого? Не срещу Европейския съюз, а срещу Брюксел, срещу правителството на Брюксел, държавата Брюксел, защото активите са тука, тяхната сметка е тука. И ако обичате, ако вие искате да конфискувате активите на Русия, искам всеки премиер на страна членка на Европейския съюз да се подпише, така че след това разплащанията да стават от всички, а не само от Белгия. И Урсулите дадоха за сега заден, тъй като не си представям, че Унгария, Словакия, Испания, Италия ще подпишат такова нещо. Или пък Франция, която само това и липсва в момента. И тъй като се заговори за конфискация на такива активи, страни големи владетели на значими валутни резерви, Саудитска Арабия, Катар, Китай, Бразилия, те какви изводи да си направят? Днеска обсъждат най-цинично как да откраднат активите на една суверенна държава. Няма значение какви са предлозите. Те утре ще размахат към шика и ако не слушам, ще вземат и моите активи. И това не съм го измислил аз. Това е обяснено в литературата и в момента. Това също покачва търсенето на злато.
И освен, че покачва търсенето на злато, има още един процес, че тия страни почнаха да се изтеглят златните запаси от Лондон, от Брюксел, от Съединените щати и да си го прибират на тяхна територия, именно защото урсулите създадоха прецедент и сега ще изгонят и чуждите инвеститори и активите ще летат от Европа извън Европа. И всичко това, разбира се, води до увеличение на интереса към златото и ще продължат най-вероятно да растат цените на златото, защото като гледам намерението на Китайската централна банка, на Руската централна банка, те открито си заявяват, че ще продължат процеса да трупат злато. Може би ще бъде любопитно на зрителите, така и така говорим за злато. За Съединените щати има една много интересна особеност. Там златните им резерви, които са, както казах, 8500 тона близо, те не са в Федералния резерв в Централната банка на съхранение. Златните резерви на Съединените щати са в уникално положение. Те са на разположение на държавата. Не знам дали се сещат зрителите, че тук преди известно време Илон Мъск, преди да го изгонят от екипа на президента Тръмп, и Тръмп заявиха, че имат сигнали и трябва да проверят дали в Форт Нокс, това е едно от най-големите хранилища, правителствено на Съединените щати, дали златото, което трябва да е там, е там. Интересно е, че те направиха някакви проверки, но не видях какви са резултатите. Така че, ако това злато не е там, нещата ще почнат да изглеждат доста различно, а и цената на златото ще се промени драстично. Но да видим. То ще се каже в следващите дни и седмици. Благодаря ви много за този разговор и до нови срещи. Благодаря ви.